ама готово ли? Така или така? Да. Скачай, бе! Сламка си вземи. Много тъмно се вижда. Горе-долу сме в една посока. За сега да. И боги, вземи го, бе. Ма извиняваш, ама сти кебабче. Царевица, да. Айде, Петя, те са обещали, ще го поддържат. Ще скачат постоянно. Ами. Той е към... къде? Варна пише. Филиал Варна. Да. Кой тук е от Варна? От Варна, който Е, он Варна. Сега мога да си свършиш работата. че ние сме много по-пачи от Варна. Стойте тук. Той ще ви е за стойте. Държте се. 4 души, 300 килограма. Ни тъмън толкова бяха. Тъмън толкова бяха. Който го подпърга. Той не е малкия. По-малка е на Боги. Нашият на 9. Той е от древен. Петя, айде си я. Айде, ни гащите ще ги загубим. О, нашия ни яде. Да, слабо, ма поне да яде. Айде. Айде. Взмахни си петях пари. Не дъвчикат с снимане. И ти? Айде, Петя, тръгвайте. Чантата някой... О, смукваш ли, боги? Смукваш ли? И като ми се откри. Оу! Айде, тръгваме. Айде. Айде, Дарка. Да завършим филма с някаква мелодия. Коце, ти си? Полифонист ли иска? Аз ще кажа. Полифонично много ще ме дойде. Айде ще кажем I'll be back. Чакай. Айде, напред гледай. Не мога. Кое е пред, бе? Те ти рекат нататък. Ох, не знам. Чакай. Има тук... О, после се върни да вземеш най-важното. Виното. Е как? Жената там I'll be back. Чакайте, ви без вино къде сте тръгнали, бе? То трябва и да се изпи. О, Виждаш ли? Супер. чанти-манти. Напредък. Аз ще ги взема други. Еми шукда. Малко смола, карай. Не бе, от да следи нали такива ни влажни. Именно, смолистите, бе. Да, насмолени. Гати време. Разкошно. Страхотно, да. Мой качи Той е ноември много, месец. аз не знам, видях 18 градуса или колко. Обаче от сряда нагледах сега по TV Европа снегорините да бъдат готови. Ама аз кирве чак до там ли бе? Не, ти си била прогноза за Полша, за тях. Абе не бе, в България бе. Там нали падна снега? Чехия, Там да, Чехия, Унгария. Полша. Русчук. Да, наблизо там. Богей! Една прек. Ела вземи тубата. Дай да... Чакай, чатути не. О, мизете ми да. Ще кажеш, че сбор беше.
Заминаха, вика, 10 коли заминаха. Но колите да виж. Чак вика те филми станеше, да си отвика пълно. Нали те са тук? Ако особено вика тъз заряда, какво беше и нещо вика направо, вика Ти са гледали. виждало се. Къде се е виждал? Виждало се, че се излезе на пътя. Добре, нали има вид. Абе, и аз това се очуих, че не бяхме там по-ниското пък. Ема, то защото нагоре заряда. Викам, те подготвени, викам, от всякъде, викам, бяха. Спускала и те нататък няколко беше казал, чакай да го гърне.